Това изображение дава идеята за същността на съществуването на 11 измерения, 11 потенциални измерения, тъй като всички измерения са безкрайен брой измерения, но нека да си представим, че измеренията са само 11. Ако се загледате, всъщност 0D и 11D, което е последното, представляват едно и също, само че изобразено по различен начин с различно възприятие за измерение. 0D всъщност представлява сингулярността. Ето това горе първото. Сингулярността означава единство на всичко. 11D, което е чисто съществуване, също представлява единство на всичко, вид сингулярност, но представено по различен начин. Тоест, чистото битие, чистото съм представлява сингулярността, която е 0D точката, като сбор от множество сингулярности или всъщност от безброй сингулярности. Ако се загледаме, образуването на всяко следващо измерение се получава от движението на предходното. Значи представете си, че 0D е една точка, движението на точката представлява 1D. Вече съществува някакъв вид пространство. Сега си представете тази линия, че всъщност е плоскост и когато обърнете тази плоскост, тя всъщност е така, защото първоначалното движение е било линейно, обръщате плоскостта и се образува 2D, което представлява квадрат. Защото движението на 1D продължава в съответната посока и точката, както от 0D към 1D се движи по права линия, продължава да се движи и образува квадрата. Съответно, движението на квадрата образува 3D, което представлява продължение на движението на една точка. 4D, 5D, представете си примерно 4D, че се завърта и всъщност въртенето на този квадрат и движението на този квадрат образува 5D. 5D при своето движение по определена ос, погледнато от друга перспектива, образува 6D. По същия начин 7D, 8D, 9D, потенциалното 9D, което всъщност тук се представя като всички реалности, съществуващи едновременно. 10D, което е според това изображение абсолютната вечност, и след абсолютната вечност идва чистото битие, чистото съществуване, което ни връща отново към 0D, което представлява сингулярността. И знаем, че думата emotion или всъщност емоция emotion означава енергия в движение. Изживяването във всяко едно измерение, то е концептуално. Във всяко едно измерение има различни изражения. Това изживяване, което ние имаме тук, чрез движението на физическите ни тела, изгражда изживяването ни в 3D пространството. Ето тук, с височина, ширина и дълбочина и с представата ни за пространство-време. Движението всъщност то е концепция. Ако възприемем движението не като преместване от едно място на друго място, защото това съществува когато имаме пространство и време, а ако го възприемаме като концепция, то съществува под формата на идея. И съответно тази идея се реализира във всяко едно измерение под съответната и образно казано форма. И ако имаме представата, че всяко едно следващо измерение се получава от движението на концепцията време на предходното измерение, следователно достигаме до идеята, че разширението на всичко, което е, или всъщност концепцията за разширението на Бога, се случва чрез реализиране на движението във всичките му форми и във всичките му измерения. Плюс това, ако допуснем идеята, че единственото, което съществува, е една единствена сингулярност, в случая 0D, то движението на единствената точка, която съществува изобщо във време-пространството и във всички измерения, образува изживяването на мен, теб и на всяко живо същество, защото всъщност, ако погледнем от 3D перспективата, тази точка е всичко, защото когато една точка се намира в празно пространство и се движи с безкрайна скорост, съответно всяко едно проявление на тази точка представлява изживяването на всичко, което е. Да вземем предвид и принципа на холограмата, че едното е всичко и всичко е едно. Ако вземем примерно 11D като пример, всяка една светеща точка представлява вид сингулярност, т.е. точка от 0D. Обединението на всяка една точка е цялото съществуване и
цялото съществуване може да се побере в една единствена точка. Това означава, че най-малката съществуваща част всъщност представлява най-голямата съществуваща единица, която може да си представим в Вселената, и обратното. Най-голямата единица в Вселената, или образно казано абсолютната безкрайност, представлява една единствена точка.